За тези, които знаят, че това са просрочени програми. Предупреждението е по някакъв начин да напуснете това място, докато все още можете. Ами има правила и граници. Едно от тях е, че могат да ти вземат телефона, да, или могат да те накарат да го сложиш в онова калъвче, знаеш, нещо, където трябва да сложиш телефона някъде запечатан, така че да могат да го имат до края на часа, докато не напуснеш часа или не го сложиш някъде другаде и така нататък. Единственото изключение е буквално да си тръгнеш докато можеш. И знаеш, че тези програми за просрочени задължения, тези където ти намират работа, няма да просъществуват дълго. Така че е по-добре да си тръгнеш докато можеш, защото очевидно на тях им пука повече за теб. Но както и да е и така нататък, още нещо с множество комплекти телефони ще ви бъде полезно, защото ако счупите телефона си или ако го счупите отново, може да се наложи да си купите друг телефон. Единственият надежден телефон в момента е да си купите телефон с потрепване. Тези телефони можете да си купите от Best Buy или да ги поръчате от Amazon, но обикновено е по-добре просто да ги имате от Amazon, вместо да се налага да ходите до магазина. Други неща, които трябва да знаете, са да обърнете внимание на определени неща, като например бележки, писане на определени бележки. Започнете да се разкарвате, започнете да правите нещо. Не бъдете глупави, вземете си собствени неща и не се правете не искате да развалите подобни неща и като шибан идиот. Сигурност не искате да изглеждате. Запомни, че никой няма да помогне на никого, защото такъв е животът. На никого няма да му пука, докато не стане твърде късно, докато не изчезне, така че можеш спокойно да го направиш.